Защо стресът е толкова вреден? Сам по себе си стресът всъщност е доста невероятен и при правилните обстоятелства може да бъде наистина полезен за нас. Мислете само, когато тренираме или отидем да потичаме, сърдечната ни честота започва да се увеличава, кръвното налягане се повишава, почваме да мобилизираме захарите, имаме допълнителна енергия за изпращане към мускулите и започваме да дишаме по-трудно. Ако това не се случи след минута или две тичане, ние просто ще припаднем. Но проблемът е, че можем да решим този отговор на стреса, когато сме в задръстване, ако сме стресирани на работа, ако закъснеем, ако сме притеснени от нещо, което ще се случи утре или просто имаме някакъв проблем. Нашата автономна нервна система се разделя на две категории – симпатикова и парасимпатикова. Симпатиковата е свързана с стреса, а парасимпатиковата с rest and digest или почивка и храносмилане. Това е състоянието, в което се намираме, когато спим, храносмиламе или когато се възстановяваме. Ако винаги сме в симпатиковото състояние, това означава, че не сме в парасимпатиково състояние. Тази симпатикова доминация е свързана с стомашно-чревни разстройства, безсъние, хронична умора, проблеми с регулирането на кръвната захар, инсулинова резистентност или диабет тип 2, сърдечно-съдови заболявания или мазнините по корема. Начинът да се изместите от тази симпатикова доминация са всички тези неща, които сега ще ви кажа. Знам, че някои ще въртят очи, ще повтят или ще са просто с палец надолу, но това е дълбокото дишане, медитацията, да прегърнете любим човек, да се отпуснете, да забавите темпото. Ако може да живеете най-вече в това парасимпатиково състояние, тогава, когато имате нужда да се освободите от стреса, вие ще сте напълно подготвени.